О, здравейте! Какъв страхотен ден, нали? Позволете ми да го направя още по-добър с една добре позната хелоуинска история. Понеже, както може би знаете, през последните няколко години този американски празник е тачен и милен повече в нашата добре позната страна България, отколкото денят на будителите. Но няма значение, нали така? Както и да е, преди започнем с тази страшна хелоуинска история, която е по мой действителен случай, нека ви пусна моето страхотно и иновативно интро. Опа, грешно интро. Дайте ми още един шанс. Entschuldigung, bitte. А, така е по-добре. Както и да е, време за историята, която ми се случи преди няколко дни. Нека да започнем, не знам за какво се бавим. И така, както вече казах, историята се случи преди няколко дни. И първоначално беше за една съвсем нормална вечер, в която аз си цъках Майнкрафт и бях на път да подобря пореден рекорд. Бях на път да стана може би най-добрият Майнкрафт играч в цялата вселена, когато изведнъж телефонът ми звънна, разбира се както винаги, и следователно аз дигнах, но случи нещо много интересно тогава. Ах, кой ми звъни в момента? Ало, кой на телефонът? Всичко приключва днес. Отмъщението е мое. Чакай малко. Кой беше това? Аз дори не разбрах кой на телефона. Е, няма значение. Може би е сгрешен номер. Моля се на Господ това, което казвам да е истина. За жалост обаче не беше, но ще разберете по-късно в историята. Както и да е, трудно заспах, следователно излягах с моят Lexus да се разхода малко из Санта Моника, понеже, ако не знаете, аз в момента живея тук и това беше причина, поради която нямаше клипове. Понеже просто трябваше да направя транзишън от България в Санта Моника. Ако не знаете, Санта Моника се намира в Америка. Така че да, заради това нямаше клипове, всъщност това ми е оправданието, моето велико оправдание. Карах си мод Lexus из улиците на Санта Моника, бях пуснал на Max Savage Garden и изведнъж просто колата ми спря и беше огрята от някаква огромна зелена светлина. Ах, какво подявите става в момента? Първоначално се помисли, че колата ми се развалила и че най-вероятно това е някаква от тези светлини, които пускат по улицата, но не, бях в голяма грешка. Както и да оказа, че това е НЛО, както може би знаете, понеже това е напълно нормално явено в град като Санта Моника или по-точно щатно, както и да е. Следователно НЛО-то спря моята кола и ме засмука и след това заспах. Не знам как извънземните се успяли да ме приспят, може би че си някаква нова технология, но няма значение, едва някога ще разберем или по-точно аз, но както и да е. Събудих се 2 часа по-късно, не ме питате как разбрах, че 2 часа по-късно и следователно извънземните ми казаха това. Ауе, какво ще правим с това, ауе? Ами не знам защо не го измъчваме за наше лично забавление. А няма ли да е по-добре ако направим някакво... Ти си шефът или аз? Казах, че ще го измъчваме, окей? Еми добре, може би си прав. И да, наистина, извънземните наистина ме измъчваха, като ме караха да играя 3 часа Fortnite Single Player. Беше наистина много трудно време за мен, но както и да е, все пак успях да се измъкна от техният гениален капан, не ме питайте как. Следователно успях да се измъкна от НЛО-то. За моя най-голямо щастие, все още се намирахме на земята поради някаква чиста случайност и видях, че едното им серенат едно море или пък езеро или каквото е там. Както и да важното е, че бях върху вода, над вода по-точно. И следователно за мен беше детски игра просто да се махна от НЛО-то, понеже аз бях практикувал 5 години професионално гмуркане и следователно скочих, брат, смисъл това е нещо, което всеки нормален човек би направил. След това успя да се измъкне невредим и точно когато си мислих, че може би човекът, който е организирал цялата тази глупост, няма повече планове и че не е знал, че ще се измъкна. За жалост това мое предположение беше голяма грешка и следователно трябваше да изпраща до последното изпитание, а това беше именно човекът, който беше измислил цялата тази простотия, а именно Andy Studio. Точно така.
Както може би помните, бях направил няколко видеа за Andy Studio, в които меко казано критикувах неговият контент, неговото държание и по-точно на брат му. Както и да е, Анди беше смело решен да отмъсти за моите нападки и следователно ме предизвика на дуел и аз на драго сърце приех. Още в началото знаех, че Клопето няма никакъв шанс срещу мен, понеже аз бях тренирал 5 години таекуондо и за мен беше буквално детска игра да го победя. Ха, схванахте ли? Детска игра, понеже той дете и... Да. След това се прибрах в моята квартира в Санта Моника, пусах си отново Savage Garden и всичко си мина по мед и масло, както може да се каже. И да, това като цяло беше моята история и заради това нямаше клипове, понеже бях доста смутен след тези невероятни преживявания, в смисъл разбрах доста неща, първо че извънземните съществуват, но както и да е, това 100% се случи, смисъл това си е съвсем, съвсем реална история, смисъл да. Така че да. Окей, добре, пичове. Сега това е пълната шах, окей? Тази история беше пълна помия, пълна простотия, буквално измислих преди 5 минути, така че ако някой от вас се е помислил, че е истинска, брато, ти просто не си окей. Така, съжалявам, че завършим по толкова умен начин, но може би едва ли вече ще има толкова чисто видео в този канал, понеже както може би знаете, в момента съм 8 клас с този немски, просто надали ще има толкова много видео, но все пак сега, че се завърнах, понеже може би извънземните можеха да ме убият и да не се завърна никога. Както и да е, може би ще чуете защо направих толкова умно видео. Ами причините са няколко, първата от тях, че не снимах много дълго. Втората е защото в момента е Хелуин и трета защото през последните няколко месеца ставам свидетел на толкова много фалшиви истории, брат, смисъл има толкова много канали с фалшиви истории, смисъл толкова очевадно, брат, че направо ми се повръща и следователно просто реших да ги скопирам, разбира се, това са английски канали, не са български, но кой знае, може да има и български такива скоро, но да, който знае за какво говоря, знае за какво говоря, генерален цитат. Така че да, това беше просто един базик, понеже мраза Хелуинка цял смисъл, това поне за мен е най-малумният празник ever. И ми става малко банално, че в България почитаме повече не отколкото ни на будителите, но жалост това е гадната родна реалност, действителност, както искате да го наричате. Както и да все пак, ако това видео поне малко ви е накарало, се усмихате, не забравяйте го харесите. Аз бях Николай Панчев и преди да завърши това този клип, не забравяйте да се абонирате за моят втори канал, където може би ще качвам прочие с някакви простотийки, прогнози за футболни мачове, главно на Ливърпул, разбира се. Така че да, тук може би ще прина към малко по-различен контент, в смисъл тук ще правя видяната шак, няма са чак толкова сериозни, докато не започне лятото отново или не знам. Както и да е, все пак ще се стара да качвам, когато имам време. За сега всичко това от мен, аз бях Николай Панчев и чао!